Добре, разказа е на Димитър Кълбуров и според него ме описва идеално. Така че да видим за какво и да рече. Един от най-големите комплименти, които ми правят редовно, е, че изглеждам доста добре за 54 годишна жена. Пия много зелен чай. И да ви кажа, ако трябва да съм напълно честна, освен че изобщо не изглежда на 54, не се и чувствам така. По-скоро на към 65. Да. Уморена съм от живота, но вие просто нямате представа на какви криваци попадах. Към днешна дата имам 3 развода, а горе в бекстейджа, мисля, че се запознах с бъдещия ми бивш... Айде да не се изхвърлям прекалено и да го пишем само бъдещо бивше гадже, а не бъдещ бивш съпруг. Симпатяга, ама има нещо, което много ме дразни в него. Не знам какво е точно, но от сега ми е ясно, че няма да го издържа до края. За мен, наистина, семейството е всичко. Затова съм се и омъжвала толкова много пъти. Но нека ви разкажа за мъжете ми, за да видите, че вината за разделите не е била в мен. Първият ми съпруг се казваше Павлин Орлинов. Намерихме се на някаква си ММА гала вечер по кану, каяко, шинкай. Не знам, не ги разбирам аз много тези спортове. Спомням си само, че някакъв си Орлин Павлов се биеше срещу някой си Гари Дюран Дюран. Та моя Павлинчи Орлинчи, както обичаше да го наричам, продаваше фъстъци на събитието. Чакайте, не. Няма предвид, че е обикалял между редовете стабла фъстъци, а че беше производител на фъстъци. Павлинчи беше ужасен женкар. Запознанството ни представляваше следната ситуация. Цяла вечер седи до мен и сваля някаква жена, но изобщо не му връзва. Тя го реже, след което той се обръща. Виждаме. И започва да говори абсолютно същите неща и на мен. Може би трябваше и аз да го отрежа, но бях млада и глупава, той красив и нахален. Крайно опасна комбинация. Седмица по-късно се оженихме, а ден по-късно го хванах да ми изневерява със същата онази, която не му беше вързала. В изминалите 3 години го хващах с толкова много жени, че наистина ми беше трудно да ги преброя, 28. Но най-странно беше, когато го хванах на калъп с жена, на чието лице беше залепил моя снимка. Иначе не можел да го възбуди. Иди го разбери. Дойде ми в повече и се разведох с него. Непосредствено след което срещнах вторият ми съпруг, Ангел Даринов тире Дарко, който бе музикант. Именно от него тръгна приказката, че музикант къща не храни. Живеехме предимно с парите и фъстъците на Павлинчи. Дарко се опитваше да бъде пионер в музиката и правеше много алтернативни неща. Например, свираше на барабан и с тромпет. Не, че правеше и двете едновременно, а че вместо с палки удреше по барабаните с тромпета. Но най-странният му перформанс беше, когато наради различни музикални инструменти по сцената и просто започна да ги прескача, защото според него имало значителна разлика да прескочиш цигулка и гадулка. Но пък беше много добричък иначе. Виках му извини, Дарко. Каквото и да направех, той ми се извиняваше. Хващаме на кълъп с Павлинчи, понеже след развода и новия ми брак, продължихме да се виждаме от време на време и вместо да се ядоса и да ни бие и двамата, той започна да ми се извинява как бил виновен, че ме тласнал към подобно нещо. Ами извинете, ама трудно се живее с такъв мъж и се разведох и с него. Близо 3 дни бях сама преди мой приятел Лурин Камбуров да ме запознае с бъдещия ми нов съпруг Камбур Луринов. Камбурката беше много забавен мъж. Или поне сърдечно вярваше, че е такъв, което беше толкова далече от истината, че чак я доближаваше. Тоест, ако истината тръгваше от град София, тя минаваше през Белград, Рим, Марсилия, Билбао, Нью-Йорк, Сан-Франциско, Токио, Пхенян, Кабул, Тбилиси, Варна, Сливен, Габрово и стигаше чак до Ихтиман. Ей, толкова беше забавен моя мъж. Мъж на когото казваш, мило, отивам до кухнята, искаш ли нещо? А той ти отговаря, не. Смелите си имаме всичко. Покрай него се научих да се смея на сила, защото много го обичах. Надарен мъж. Просто... Вау. Имам предвид реститут. Всички серги на женския пазар бяха негови. Разделихме се, защото от
целият този престорен смях, започнах да губя връзка с реалността и да се превръщам в плеймейтка, която сама се смее на всичко, което казва, дори казаната да е, ми, да, много ясно. Ами не се живее така. Пари не получих от развода, но по всяко време мога да отида на женския пазар и да си тръгна с плодове и зеленчуци на корем. Именно на пазара се запознах и с четвъртия ми съпруг, Дим Бан Нен Кин, китаец. Един от проблемите помежду ни беше, че имахме 29 години разлика. И колкото и да обичаш някого, тази бариера понякога е непреодолима. Още по-трудно беше в нашия случай, защото аз бях 29 години по-голяма от него. Не знам кой от двамата ни бе по-големия фетишист в случая, но си живеехме много добре, главно защото той не говореше български и изобщо не комуникирахме. Тайната на здравата връзка не е в добрата комуникация, а в никаквата комуникация, защото... Така, това е важно. Тайната на здравата връзка не е в добрата комуникация, а в никаквата комуникация, защото все ще намерим за какво да не се разберем. Технически аз още съм омъжена за него, но той към днешна дата излежава две доживотни присъди някъде в Азия, защото бил направил нещо си с бившата си жена Кой на Ру. Не съм убедена къде е точно и дали изобщо е жив, затова си се чувствам и свободна жена и дори си имам и гадже. Писател на име Искър Донов. Не е лош човек, но определено ми действа на нервите, защото описва всичко в живота си като поезия. Яде сандвич, поезия. Излезе от туалетната, поезия, поезия. Гледа реалити предаване, поезия. Даже ей сега мисля аз да му изпратя един SMS, че сме скъсали, на което той сигурно пак ще каже: скъсаме с SMS. Поезия, поезия. Ще дам шанс на онзи новия Петър Юлянов. Усещам, че и него няма да го изтърпя, но какво толкова, животът е пред мен. Всъщност, знаете ли, изобщо не съм уморена. 54 е новото 24. Желая ви световен мир и да се обичате и да ме обичате. Благодаря ви. Благодаря ви.